Младият автор Николай Ценков представи втората си книга «Жирав в чашата» за първи път в Благоевград. Това се случи ден след като се дипломира и получи титлата «Доктор по социална философия в Югозападния университет Неофит Рилски». Може би това, което трябва да кажем на хората, е, че ги очаква едно музикално пътешествие. Едновременно музикално, но и едновременно пътешествие през поколенията. През поколенията, които си говорят през музиката, дори когато изглежда, че са скъсали всякаква връзка помежду си, дори когато нямат завет едно към друго, музиката, която слушат, е тяхното послание едно към друго и реално така поколенията никога не умират и реално те никога не спират и да си приказват, да си говорят, да общуват. Представянето се състоя в едно от най-популярните заведения в Благоевград по покана на телевизия Дарт с Благоевград. На събитието присъстваха негови близки, приятели и колеги от университета. А в представянето взеха участие и изпълнителките от вокално студио Фадиес Благоевград Божана Митова и Петя Стойчева с ръководител Христина Палева. Какво пожелаваш на твоите читатели и фенове в Благоевград? Много бих се радвал, ако след всеки разказ просто си пуснат с някое любимо парче. Николай Ценков е роден през 1985 година в Стара Загора. По образование юрист, има научни интереси в областта на социалната философия. Работил е в сферата на икономическата дипломация и проектното финансиране. За първата си книга «Човекът, който продаде морето» е отличен с наградата за проза на националния конкурс за дебютна литература «Южна пролет 2020». Пожелаваме му успех в начинанията!